започнем клипче. Ко става, пичове? Аз съм Геша и тук с мен е Наско. Кажи нещо, Насе. Ко става, пичове? Абонирайте се за RosGamesBG, абонирайте се за Ишка Бойчева, абонирайте се за Златка Атанасова. Абонирайте се за Роспорт, абонирайте се за Капитан Рос, абонирайте се за Росрандом, искам още абонати. Много искаш. Искам аз. Няма да мога да снимам в Живка Бойчева. Стига, бе, пък. В Живка Бойчева няма да мога да снимам, защото не съм в Бургас, на село съм. Чак като се прибера ще снимам. Абе, махай. Това ще стане след около 5 дена ще се прибирам. В неделята ще се прибирам. Чак тогава ще снимам. Пишете в коментарите на какво искате да снимам. На Майнкрафт, на телефон, на Майнкрафт, на GTA San Andreas, на GTA Vice City, на Soccer Stars, на 8 Ball Pro, на каквото имам. Пишете ми. Аз ще ви казвам дали го имам. Ако искате на FIFA 15 Ultimate Team, пишете. Ако искате на Bootstrike, пишете. Ако искате на който искате. Зависи да имам тези игри, които искате. Това е важно. Ето знаете този кой е пръсте? Не, средния спок. Айде, научи. Какво е? Това от пейката е, се седя на една жълта пейка и с ръката. Чакай, върша. Така, слушайте песни като Go Hard, Go Home. Според това село, тя е най-готината. Слушайте Hail Mama и Black Widow. Ако искате, не ви задължавам. Пишете в коментарите коя ви е харесала най-много от Go Hard, Go Home, Black Widow и Пада ми батерията. Не, песента Пада ми батерията ми от Hail Mama. Ако искате още клипове на село, пишете в коментарите. И това може да е за този клип. Айде.